Котленият камък е труден за премахване. Губим време, средства и енергия в опити да отстраним натрупания котлен камък по битовите уреди, чашите, плочките. Много често то е причината, например, пералнята или кафемашината ни да се чупят. За всички нас са неприятни непредвидените разходи. Намирам се в апартамент София, защото Павел Владимиров, представител на Softwater, има решение на този проблем. Освен, че може да съкрати експлоатационния срок на вашите битови уреди, котленият камък може да окаже негативно влияние върху вашето здравословно състояние. Обикновено твърдата вода дразни кожата. Хората, които имат някакви кожни заболявания, могат да влошат състоянието си, защото варовикът полепва по текстила и дрехите, но и върху кожата. Освен всичко друго, натрупаният котлен камък върху домакинските уреди повишава консумацията на електричество. Но сега вие имате едно решение на проблема и значително може да намалите натрупването на котлен камък благодарение на омекотителя за вода SW1000. Той използва съвсем безопасен и нехимичен начин на работа и, най-важното, може да го монтирате съвсем лесно и много бързо. Единственото, което трябва да направите е да закрепите омекотителя за вода над тръбата, точно така. Другото, което трябва да направите е да регулирате с тези винтчета. Готово. А кога можем да очакваме резултат? Разбира се, необходимо е да мине известно време, за да може варовикът, който вече се е наслоил в тръбите, да се разтвори. Магнитните полета на омекотителя за вода SW1000 започват постепенно да действат и предотвратяват наслояването на допълнителен варовик в тръбите. Също така изчистват вече наслоения и когато това стане, качеството на водата вече е оптимално. Това се случва за един период от, да кажем, около 6 седмици.